всеки човек горе-долу препрограмиран предварително колко ще живее. И така да живеем безкрайно. Да. Защото и да може да си изберем и на каква възраст да бъдем дори. А от друга страна пък си имаме и заложен механизъм колко да живеем. Обаче представете си, примерно, да ви се отреже от ДНК тази генетична предразположеност, вече не може да се разболееш от рак. Съответно ще може да съхраняваме спомените почти като видео, нали, едва ли не. Не е просто като някакви спомени, като емоционални спомени. Не, това, за което се говори за свободна воля и така нататък и право на избор, всъщност може би се оказва, че няма такова нещо. Всичките ограничения и всъщност всичките мерки, които се взимат против корупцията, просто създават още повече корупция. Те да си нагласят нещата, докато са на вас, после не ги интересува какво ще се случи. И затова се приемат непрекъснато и закони на килограм. Сами си ограничават свободата и после ревът, ама то издевателстват над нас и ми, да, ще го правят, защото вие го искате. Богомил Александров е основател на ProAct, иновативна компания, която разработва натурални пробиотици, които се използват за космически храни. Посветил е над две десетилетия на изучаването в разработката на пробиотични продукти, които подобряват чревното и общото здраве. С неговата страст към изследване на връзката между храна и здравето, ProAct в момента участва в проект на NASA за създаването на храни за мисиите до Луната и Марс. В днешният разговор засегнахме теми за изкуствен интелект, биохакинг и ДНК модифициране. Също така, възможно ли е да живеем вечно? Насладете се. То, нали, Илон Мъск по принцип да си има негова програма, но NASA си има тяхна програма, която си е разчетена. Мисъл, на Илон Мъск е по-скоро идея да го направи, но няма точен разчет, докато NASA си го имат като разчет, като мисъл, то си е направено като програма. А целта им е да пратят хора до там? Да. За една година. В смисъл, горе-долу една година е пътя до там, една година да стоят там и една година за връщане. За връщане, три години. Сериал. Да. Такова. Но първо идеята е първата фаза всъщност с Луната да стъпят на Луната. Отново. Да, да направят някаква база там на Луната. В орбита около Луната също база, да нам такава като мини-станция, която да циркулира около Луната, за да могат всъщност да използват Луната като евентуално за транзит, да. Защото е много лесно да се изстреля от Луната нещо. Така ли? Да, не трябва гориво, защото, нали, почти безтегловно. Тя е безтегловна, да. Да. А то всъщност 80% от горивото отива, да, тръгване. Да, то после в космоса, като си то... Да, а то там вече почти няма притегляне, защото е много малка Луната и... Уау, това би било много ефективно. За полети. Ами да, то начин, то трябва да се построи цяла база на... Ей, то ще е някаква малка база, и то по принцип идеята е на Луната да има като цяло доста по-голяма база, точно заради тия работи, защото те искат в бъдеще, примерно от астероиди, да взимат полезни изкопаеми. И много по-лесно ще им е, примерно, да ги закарат до Луната, там да ги разфасоват и да докарат до Земята, примерно, само това, част което това им нещо трябва, да. Мале. Това тия за всичките неща толкова са... То всичко в момента така се движи, че просто... А реално, смисъл, много ли се напъва в... Ими работи се, да. Значи, примерно това, което е около Луната, то се нарича Gateway, тая станция, тя мисля, че е почти готова, ако не е готова вече. Сериозно? Да. Около Луната? Да. Тя е малка, смисъл, примерно един-двама човека да преседат, докато направят транзита към Земята. Ага. Тоест, нали, тя е междинна само така, нали, не е за дългосрочно пребиваване, но направиха първото облитане на Луната вече. Първото? Облитане. Миналата година го направиха, нали, без космонавти, нали, облетяха Луната с този новия кораб, който е на НАСА там, който много се забави. И сега следващата фаза трябва да направят една обиколка най-вероятно с космонавти на Луната и следващото е кацане. Вау! И след това строене, предполагам. И след това, да. Не, те ще оставят част от това, всъщност, което ще кацнат, ще го оставят като... Директно. Да, да подготвят. Ами да, то предполагам, за да се построи базата там, доста първо ходене ще трябва да закарат. Еми, то има най-различни варианти. Те и за Марс имат различни варианти. Примерно, искат да правят такива надуваеми модули. В смисъл, което е, примерно, нали, все едно като тия надуваемите замъци. Ага. И просто да ги надуват модулите и така да стават. И те да носят, ами да, защото то е безтегловно. Да, не взема място. Да. Не тежи много. И примерно има такива идеи с надуваеми модули, да се прави част с... Мале, какви ли модули трябва да направят, защото представям си какъв би бил риск, ако се спука.
Е, да, да. Ще трябва много това се вземе под внимание да не стане. Е, да, предполагам, че ще от специални материали, които да издържат, защото там проблем е с микрометеоритите, примерно. Но да, днес не сме за Марс събрали да говорим, но няма значение по принцип. Да. За биохакинг. Сега това е много така съвременен термин, бих казал. Така да кажете малко по-конкретно, какво точно се разбира под биохакинг? Ами да, по принцип терминът е толкова съвременен, че дори още няма дефиниция за това нещо. Толкова е всъщност актуално и ново, че още дори няма яснота какво точно представлява, защото според едни хора биохакинга означава примерно модификация на ДНК, според други хора биохакинга може да означава влияние на съзнанието, според трети хора може да означава добавяне на различни изкуствени, било то протези, чипове или всякакви такива външни тела, които са към тялото. Така че това е една много голяма тема, няма точна дефиниция, всеки може да разбира каквото си иска. Според мене дефиницията би трябвало да е всичкото това горе-долу, което изброихме, т.е. всякаква интервенция, която е свързана с човека по по неестествен начин. Т.е. неестествено бил от еволюционна гледна точка. Ага. Т.е. ние пипаме вече по организма. Да, точно. Добре, а това демек са обжето трите главни, които споменахте? Ами те са, много вариации има на тези неща, но да, това са може би така трите основни направления, в които се работи. Т.е. от една страна модификация чрез ДНК вмешателство, което на този етап по принцип е забранено. Тоест, забранено? Да. Тоест не може един човек да прави ДНК модификации на друг, но не е забранено човек да прави сам на себе си. И всъщност това е начинът за заобикаляне на, така да кажа, на регулациите. Тоест има хора, които си правят такива експерименти, но ги правят върху себе си или примерно ако го правят с някой друг, те сами си го администрират самата модификация, така че да не е направена от друг човек. Нали, това е по въпроса, когато става въпрос за ДНК модификация. Нали, другия вариант е, то го виждаме и с Илон Мъск с чиповете. В момента се провежда клинично изпитание с първия човек, който има такъв чип. Има много още компании, просто на Илон Мъск компанията е най-известната, но има още много компании, които се занимават и с инвазивни чипове, и с неинвазивни чипове. Какво значи? Инвазивен означава, че се вкарва в главата или някъде в тялото, т.е. чрез операция се реже и се вкарва вътре и се свързва директно. Аха. Има такива, които са неинвазивни методи, които са примерно поставяне, да кажем, нещо подобно на VR или на някаква каска или нещо от сорта, т.е. чрез прихващане на вълните мозъчните, които са, да се декодира и по този начин да се влияе. И това е неинвазивен метод, когато се прави. Тоест има и двата варианта. Има фирми, които работят и в двете посоки, всеки според неговите си виждания. Ами това с, нали, да ти, понеже доколкото си спомням, Илон Мъск беше говорил, че трябва да се отреже с една част от черепа, мъничко, и да се сложи на неговото място леко или нещо от този сорт, защото той пак ще стърчи реално. Зависи как се направи. Сега специално не съм влизал в такива подробности, точно как точно се имплантира за Neuralink, но със сигурност да е инвазивно, т.е. трябва да се направи операция, която да се сложи чипа. Добре, да, от техническа гледна точка, какво може да очакваме от едно такова нещо, което ще се сложи в главата на един човек? Ами, чипа сам по себе си всъщност нищо няма да прави. Въпросът е какъв софтуер ще му се зареди оттам нататък. Реално, ако се направят нещата както трябва, т.е. чипа представлява някаква отворена тип платформа, тогава ще може да се надгражда в бъдеще. И всъщност силата ще дойде в тези чипове не от сега, примерно, че може да си пускаме и спираме телевизора примерно с мисълта или да си скроваме на телефона. И това ще са, нали, първоначалните елементарни демонстрации, които ще се направят. Но всъщност истинската сила на тези чипове ще дойде от когато се инсталира на тях модули, примерно, които са тип AI. Тоест, когато вече започнем да комбинираме изкуствен с естествен интелект. И тогава ще стане вече наистина много качествен скок, така да го кажем. Вау, т.е. тогава
вече тази, това обединяване между човека и машината, да, ще бъде на някакво върховно ниво, предполагам. Да, в смисъл, че това, което му липсва на човека, на първо време този чип и този софтуер могат да му дадат. Примерно, знаете, компютър може да смята супер бързо. Човека обаче смята много бавно като цяло. Значи, представете си, примерно, поглеждате една таблица на хартия и за секунди, примерно, смятате всичките числа на нея, примерно за части от секундата. Благодаря на този чип изчислявате абсолютно всичко, може да си изрисувате графики и всичко това да стане за части от секунда. Нещо, което иначе ви отнеме първо, може би часове. Много ми е интересно какво ще се вижда. Тоест, очите като все едно ще го прожектират като AI в моето съзнание или аз просто мисловно ще го усещам? Да, по-скоро мисля, че мисловно усещане. Още никой не знае да, как ще бъде. Да, знам, аз просто спекулирам. Значи очите, те са само, тоест те само приемат входящи сигнали от външната среда, т.е. светлината. Тук по-скоро ще става въпрос по-скоро за директно прожектиране в мозъка, така да се каже. Тоест, все едно като мисъл, нали? Просто ще идва като мисъл. Няма да се вижда визуално с очите, а по-скоро ще влиза директно като мисъл, директно като информация, която е налична. Вау. И предполагам, безкрайна памет едва ли не. Да, това ще е нещо, което наистина... Което ще... звучи. Да, да. В смисъл безкрайна памет, от гледна точка на това, че когато чипа, защото една от основните идеи на Neuralink всъщност е чипа, не толкова да прави някакви кой знае какви функции, а да се ползва само като интерфейс към телефона. Тоест при Neuralink чипа идеята е телефона да прави всичко, а чипа да е само интерфейс между мозъка и телефона. Аха. И реално какъвто софтуер има инсталиран на телефона, който да управлява този чип, това нещо ще може да се прави в случая, ако се направи, нали, в бъдеще, защото това още не е достатъчно ясно как се съхранява да. Информацията и как се възпроизвежда, но един ден, нали, когато имаме тази вече това знание, ще може, примерно, част от нещата да си ги офлоудваме, така да се каже, на телефона, да не ни задръстват главата. Съответно, ще може да съхраняваме спомените почти от като видео, нали, едва ли не, да си ги имаме, а не просто като някакви спомени, като емоционални спомени. Тоест ще може да съхраняваме нещата буквално така, както сме ги видяли. Нали, директно очите стават като камери са едно и това се сваля направо като видео. Това звучи толкова фантастично, че ми е трудно дори да си представя как е възможно нещо подобно да съществува в реалния свят. Ами... В смисъл, има, нали, такива филми, които, да, не знам, Black Mirror дали сте гледали. Да, някои епизоди съм гледал от... Еми, да, те в един от епизодите имаше точно нещо такова, нали, как бяха с някакви чипове и можеха да им превъртат напред-назад, нали, да гледат прямо какво се е случило последните 24 часа или по-назад и така. И по този начин, нали, всъщност, то беше, там го използваха в епизода за контрол повече, но... Да. Това е, нали, въпрос вече на как се ползва дадена технология. Тя може да се ползва и за добри, и за лоши работи. Да, този риск винаги го има с всяка една нова технология. Да. Предполагам, това е основният страх на хората. Даже не съм сигурен дали е около изкуствения интелект, защото, нали, ако говорим за AGI вече, нали, хората ги е страх, че няма никой да има контрол над него, а не просто, че ще бъде използван за нещо лошо. Ами, да, но защо трябва да има контрол? В смисъл... Защо трябва всичко да контролираме? По принцип е така, но много, много страшно звучи да си представим интелект, който е десетки хиляди пъти по-умен от човека. Ами то е достатъчно. Аз това го бях обяснял. Значи, разликата в интелекта между едно шимпанзе и един човек е 1%. Да. Само 1% да. Разликата в интелекта. И това ви дава Да Винчи, Микеланджело, Моцарт и така нататък. Нали, представете си AI, което е 1% повече от хората, нали, ще е нали, невъзможно. Необяснимо е за нас. Да, а ако е 100% или 1000%, ние дори не мисля, че ще представляваме някакъв интерес за това AI. От гледна точка на това, че ние ще му изглеждаме толкова примитивни, че то няма да има нужда въобще най-вероятно да се занимава с нас и няма да има нужда и да комуникира с нас. В този смисъл няма и да е заплаха за нас, защото ние няма да сме заплаха за него. Защото той е толкова по-напред, едва ли не от нас. Той е толкова по-напред, че нещата, които него ще го интересуват, въобще няма да имаме допирни точки с него. И това е само при, дори при 5% разлика. И какво да кажа, нали, ако става въпрос за някакви 100% или 1000%, въобще то ще е, както се казва, от друга планета буквално. Мене като цяло концепцията около изкуствения интелект и
това, което хората наричаме мисъл и как мисли човешки мозък, е нещо, което реално е непознато за човека. Ние не знаем как и защо мислим. Значи от така на хардуерно ниво знаем как протичат нещата. Така ли? Да, в смисъл как, нали, се запалват невроните един след друг и се образува невронна мрежа, която се стимулира, и всъщност, то много, всъщност всеки е забелязал, че с времето спомените избледняват, освен ако не са много силни. Тоест някакъв травматичен стрес или много силна емоция, тогава не избледняват толкова, но въпреки това във времето усещаме как избледняват спомените и стават се все по-такива замъглени, така да се каже. И това е именно заради това, че тази верига, която се образува като в невронната мрежа, когато не се поддържа и не се стимулира непрекъснато, тя лека полека затихва и тази невронна мрежа започва да се разпада. И ако не си спомняме дадено нещо, то след време просто го забравяме или избледнява толкова много, че почти вече нямаме никакви детайли от него. Тук не обяснявате ли паметта как работи? Да. А не мисълта? Ами значи те работят по еднакъв начин. В смисъл мозъка работи само по един начин де-факто. Той няма различни режими на работа. Той работи по един начин. А сега с мисълта специално там е малко особено, защото според така нови изследвания всъщност се оказва, че това, за което се говори за свободна воля и така нататък и право на избор, всъщност може би се оказва, че няма такова нещо, не съществува. Споделете. Да, и значи бяха правили едно изследване с ядрено-магнитен резонанс, при което карат хората да те стоят в ядрено-магнитния резонанс и ги карат да взимат решения. Това, което се забелязва, е, че всъщност амигдалата, малкия мозък или така наречения рептилен мозък, който по принцип отговаря за нашето самосъхранение, всъщност той първи се активира, взима решението и няколко стоти милисекунди, т.е. части от секундата по-късно, предната част тук на мозъка, префорталния кортекс, след това взима всъщност, изглежда, че взима решението, но всъщност се оказва, че не взима решението, а се създава обосновка защо е взел това решение. Тоест, решенията най-вероятно се взимат на автопилот от малкия ни мозък. Или така нареченото подсъзнание. Или така нареченото да, подсъзнание. Тоест, всичко се случва на 100% в нашето подсъзнание, а това, което ние наричаме съзнание или азът, всъщност само ни обяснява на нас. Примерно аз направих това, защото еди какво си. И на нас това ни изглежда като взето решение. А то всъщност е оправдание, защо сме взели точно това решение, защото сме направили това действие или не сме направили това действие. И тук е малко особено всъщност, нали, аз затова ви казвам, че е малко особено всъщност какво е мисълта и... Много, да. Защото не мога да си представя, ако сега взема и хвърля тази чаша на там, аз мога да го направя това съзнателно. Да. Защо подсъзнанието ми... Нали, аз така го разбирам, говорих и с Иво Величков на тази тема, подсъзнание и съзнание. И нали, подсъзнанието е биологичната еволюция на човека. Всичко, което, всички решения, които подсъзнанието му взима, с цел да съхрани съществуването. Да, за самозащита. Тоест, това да взема и да хвърля чашата, няма нищо общо с моето самосъхранение, но аз мога да го взема това решение, да го направя. Въпросът е, как е къде се появява разликата между взимането на това решение и решението да пия вода. Ами, значи това, което се оказва сега според последните изследвания, да, може да не е вярно, да, но така натам се движат нещата, е, че общо взето абсолютно всъщност целият ни живот протича на автопилот на подсъзнателно ниво. А всичко, което ние си мислим, че взимаме като решение, са просто едно обезпечаване на вече на взети решения за действие или бездействие. Да. Може да се окаже, че това е така. Така или иначе, нали, според според психологията, 90% така или иначе всичко се случва в подсъзнанието и 10% само в съзнанието. Да. Може да се окаже, че просто е 100% в подсъзнанието, така или иначе. Вау. Добре, да, ми тогава как една такава сложна, градена с милиони години еволюция машина като мозъка може да бъде под някаква подобна форма репликирана от код или машина, за да направим изкуствен интелект, който да извършва сам мисловна дейност? Ами, значи в момента, между другото, правят такъв компютър, който ще е специализиран, който ще емулира на 100% човешкия мозък. Т.е. той ще е специализиран компютър, който ще симулира невронна мрежа. Само за това е направен. Капацитета му за първи път ще бъде такъв, какъвто е на човешкия мозък. Т.е. всичките тези компютри, които ползваме досега,
те не са специализирани и съответно техния капацитет е примерно 10% от човешкия мозък, примерно, или 5%. Като говорим като капацитет от гледна точка на възможност за невронни връзки. Този компютър, който сега го правят, не си спомням точно как се казваше в момента, идеята му е да репликира човешкия мозък едно към едно чрез специализиран хардуер и софтуер и да го направи в капацитет, който да достига човешкия мозък. Тоест, сега може би скоро ще разберем всъщност какво може да се случи реално. Защото ако имаме една машина, която има същия капацитет за създаване на невронна мрежа, както е човешкия мозък, може би това ще бъде и начин всъщност да разучим и да разберем как работи човешкия мозък. Ами, предполагам това, плюс да дадем достъп до всичката информация, примерно когато има GPT. И повече. И повече даже. Това звучи като AGI. Да, да. Вече звучи точно като... Като Oracle. Да, като Oracle. Или да. как се казваше в Железния човек... нали, той има един изкуствен интелект, Iron Man, с който си говорим, а не спомням как се казваше, пак беше някакво женско име, такова подобно. Това звучи толкова фантастично, че направо... Ами да, обаче в момента това, което се случва, аз затова тръгнах и в тая посока да ви говоря, защото биохакинга не е само на ниво био. Тоест, биото е един от, едно от нивата, на което се случват нещата. И да кажем, това е крайния получател на цялата технология, но всъщност това, което се случва в момента, паралелно последните 20-30-50 години се развиват много технологии. Много съм благодарен, че отделяш от времето си да изгледаш епизода. Имам една голяма молба към теб и тя е, ако ти е харесал, да се абонираш за канала. Това помага страшно много за разрастването ни и така епизодите достигат до повече хора. Благодаря ти. По най-различни направления, нали? Това, което наричаме в днешно време изкуствен интелект, то не е изкуствен интелект все още. Мисъл, това са експертни системи, за които извършват някакви специализирани действия. Да. Но това не е изкуствен интелект. Значи, изкуствен интелект още 80-те години, 90-те години се работеше много активно и тогава още имаше такива експертни системи. Но понеже компютрите бяха много слаби, те не можеха да се развият. Тоест, това сега имаме едно развитие на тази технология. Отделно имаме развитие на CRISPR технологията, в момента се работи по CRISPR 2. Най-вече на ниво, мисля, че е даже клинични изпитания. Това не знам какво е. Ами CRISPR технологията, тя позволява, примерно, взимате някакъв парче ДНК материал, т.е. примерно да кажем парче от кожа или коса. Okay. Слагате го в машината, тя прави sequencing на ДНК-то, т.е. показва ви ДНК кода. На самото парче от биомаса. Значи то във всяка клетка се съдържа ДНК-то на целия организъм. Тоест, вие като имате един косъм, имате ДНК-то на целия човек, от който е взето, примерно. Да. Така, и може да се направи секвениране и всъщност това, което прави CRISPR, че позволява да режете и да снаждате. Тоест, примерно, може да си кажете от тук до тук, нали, режа това ДНК, махам го и го заменям с друго ДНК и го залепвам на отрязаната част. Тоест, това позволява, това е старата технология, която позволява това нещо да се прави. По този начин се правят, нали, тези ваксините, примерно, които са за COVID, се направиха, и много други и лекарства, и въобще технологии, които се разработват в момента, се правят по този начин с CRISPR. Тоест, в случая с COVID ваксината, изрязва се, примерно, там шипчето, което е на вируса, се изрязва от неговата ДНК структура, закача се във вирусоносителя, който се инжектира в хората и фактически това, което се получава, е, че вируса има закачен за него кода на шипчето на вируса и това влиза в организма. И организма разпознава шипчето като част от вируса и започва да изгражда антитела срещу него. И по този начин, като види следващия път истинския вирус със същите шипчета, почва веднага да му противодейства, вече е готово, нали, има имунен отговор. Така работи при тези ваксините, които са така наречените векторни ваксини. И това си е чиста проба биохакинг от всякъде. Нали, смисъл, това си е генна терапия. Няма какво да се лъжим, нали. Но, т.е. това няма нищо общо с истинска ваксина, така както се знаят ваксините от едно време. А каква е разликата с, примерно, за туберкулоза, предполагаме много различна, примерно? Ами, значи истинските ваксини, примерно за шарка или за някакви други такива заболявания, това, което се прави, се взимат организмите, които предизвикват даденото заболяване и те се омаломощават. Но те са живи, но почти латентни, т.е. на границата между живота и смъртта, много омаломощени.
И тогава това нещо се вкарват, ама те се вкарват, никой не ги е пипал по никакъв начин, просто ги омаломощил така, че да са едвам-едвам да живеят. Вкарват се в тялото и тогава организъм много лесно се преборва с тях и си изгражда имунитет. А имунната система на човека, като си изгради веднъж имунитет срещу него, тя си го запаметява и си има като база данни. То това е ДНК-то? То е база данни? ДНК-то, да, и то е база данни. Еволюционно? Значи има разлика между такъв имунитет, който се придобива в рамките на живота и не се предава, и такъв, който се придобива и се предава чрез ДНК-то. Примерно в нашото ДНК има закодирани хиляди вируси от стотици хиляди години назад, които се е срещало, нашите предци се срещали. Има ги закодирани като информация в ДНК-то. Тоест има такава информация за имунитетна, която се предава, но примерно да кажем шарк и такива неща и туберкулоза, те не се предават като имунитет на следващото поколение. Ага. Тоест те си стоят, имунната реакция си стои в нашата имунна система и не се предава по-нататък. И тя си е само за нашия живот. А, това е интересно, защо работи. Но това, което се случва примерно с CRISPR технологията, те буквално правят генна терапия и вкарват някакъв безвреден вирус, който е безвреден, някакъв, който нищо не ни прави, неутрален за нас, нарича се условно патогенен. Те го вкарват, но заедно с него вкарват и ДНК материал на самия вирус, който е COVID-вируса. И по същия начин могат да се правят всякакви неща, т.е. има хора, които генетично имат заболявания. И сега какъв е проблема? Ако вземе някаква клетка от тия хора и отрежеме генетичния код, който е повреден, примерно, и го заменим с правилния, после много трудно това нещо се репликира вътре в организма и затова всъщност създават CRISPR-2 технологията. CRISPR-2 технологията буквално се забива, представете се, една игла в тялото и това нещо се случва в реално време директно в тялото. В смисъл, не се вади първо прием един косъм или някаква кръв или нещо да се прави някакъв генетичен материал. Директно вътре в тялото се работи. Т.е. вътре в тялото се реже директно ДНК-то, снажда се, ако трябва да се слага друго парче там, ако трябва изобщо се маха и се снажда. Т.е. каквото искате да направите като генна модификация, ще може да се прави директно в реално време в тялото. Ще, може или вече се прави. На етап клинични изпитания. В смисъл, трябва да се одобри технологията за ползване. В смисъл, направене работи. В момента се тества и да кажем се доискусорява така. А чай, защото това ми звучи се едно едва ли не. Ние с такава технология може да излекуваме всички генетични болести едва ли не. Ще можем, да. Да. И всъщност затова това, което беше с пандемията COVID, нали, аз това казах, не, да, това е генетична терапия, но не го казвам в лошия смисъл, че някой си е правил генетични опити да убива хора или нещо такова. По-скоро казвам в един позитивен смисъл, нали, че да, направен един доста глобален експеримент, използвайки. Не казвам, че COVID някой го е пуснал да си правят експерименти, но ваксините, част от тях са всъщност вид тестване на тази нова технология. Но тестването на тази нова технология върху толкова голяма популация от хора всъщност ще ни позволи за в бъдеще точно това нещо да директно да могат да се лекуват, да се отстраняват такива генетични заболявания, както и генетични предразположености, защото обикновено, примерно хората, които имат рак, те най-често имат генетична предразположеност и просто в един момент я отключват. Обаче представете си, примерно да ви се отреже от ДНК-то тази генетична предразположеност и вече не може да се разболееш. И вече не може да се разболееш от рак. Това ми звучи като върховата точка в човешката медицина. Следващата. Може би няма да е върховата, но ще е просто следващата. Просто не мога да си представя, то следващото ниво е безсмъртието. Ами, и тоест, по това се работи, да, много силно. По това силно. Се да. Работи и според вас това въобще като концепция нещо възможно ли е някога да се измисли нещо подобно? 100%. 100%? Да. Въпрос е на желание. Тоест, едва ли не това е неоткрито познание за човека все още. Ами, да. Може така може да го кажа. Има организми, които са безсмъртни на Земята. Има организми, които са безсмъртни. Да. Всъщност самата жива материя по принцип е безсмъртна. Нали, може да си представите, че живата материя тя може да се дели безкрайно дълго. Нали? Тя няма. Ако издавате енергия под формата на захар и мазнини, въобще с каквото се храни дадената жива материя, тя може да се дели до безкрайност и непрекъснато да се обновява. Вие така или иначе, в момента както сте, не сте същия човек, който е бил преди година и половина.
Значи между половин година и година и половина отнема обновяването на всички клетки в организма. На всеки година и половина вие сте различен човек. Вие не сте, нямате общо с този човек, който е бил преди година а и половина. А кое се променя? Всичките ви клетки се сменят с нови. Но те, вау, т.е. те са си абсолютно същите, просто самата... Мисля, точно това е, тук идва процеса на стареене. Има лека разлика при всяко копиране на клетките. Значи представете си го като една ксерокс, седно копирате на ксерокс. Слагате оригинала, копирате го, след това взимате копието и го копирате него и то непрекъснато става все по-зле и все по-зле. И горе-долу това се получава всъщност при копирането на клетките и това е всъщност процеса на стареене. Появата на бръчки, появата на проблеми, всъщност това са грешки в копирането. Не, че ние не остаряваме по принцип, защото трябва да остаряваме, а просто има грешки в копирането на ДНК-то от една клетка в друга, от една клетка в друга, има лека загуба на информация. Тоест, какво трябва да се случи да се направи перфектно копирането? Едва ли не. Ами да, то има няколко неща всъщност, които пречат на това нещо да се случи. Значи, едното е, че има грешки при копирането, което е нормално. Сега, понеже всъщност вие преди малко казахте, нали, ДНК-то е база данни, ДНК-то не е точно база данни. ДНК-то е малко повече от това нещо. В смисъл, то е по-скоро като цяла система, която представлява едновременно и нещо, което съхранява информация тип база данни, но едновременно с това и код. И като такъв код, той си има и корекция на кода и корекция на данните. С годините обаче тази корекция най-често от външни фактори започва да не работи толкова ефективно. Примерно, да кажем, сега седим тук, облъчвани електромагнитна радиация, примерно от телефоните, от излъчватели на телевизия, на радио, на каквото се сетите, непрекъснато в атмосферата има някакви излъчвания. Това непрекъснато трептене влияе на клетките, те да се репликират абсолютно точно едно към едно. Има радиационни излъчвания, които са естествени от Земята, нали? Има радиационни източници в Земята, има допълнителни, има най-различни въздействия, шумови и всякакви други, които ни въздействат и карат клетките да и правят леки отклонения при копирането. Цялото това нещо си има по принцип механизми, които са за корекция на кода и на данните в самото ДНК. Сега въпросът е, че те не винаги се активират или във времето ние не знаем защо започват да губят част от своите функции. Най-често поради малнутриция, т.е. това е загуба на определени вещества, които ние не получаваме в достатъчно количество. Примерно цинк, магнезий. Такива много тривиални вещества. Във времето ние си изграждаме някакъв режим на хранене и ако, примерно, докато сме млади, организмът може да компенсира и няма никакъв проблем и нас не изглежда, че този режим на хранене е супер, във времето това започва да се натрупва като дефицити в тялото. И ние продължаваме да се храним, защото така сме си се хранили винаги и за нас това си е било окей, но във времето това почва да се натрупват дефицити в някаква посока. Нали? За едни хора са дефицити на едни вещества, за други хора са дефицити на други вещества. И тази липса на тези вещества при малнутрицията, плюс тези външни влияния, които се случват върху нас непрекъснато, започва да предизвикват тези леки флуктуации в копирането. И всъщност ние ги виждаме, че представете си кожата по принцип, тя вие гледайте на нея като един телевизор, като един екран. Тя прожектира това, което се случва вътре в тялото. Тя, примерно, когато някой каже, най-често имаме еди какво си заболяване на кожата, или примерно пъпки или нещо такова. Не, кожата няма проблем. В смисъл, тялото има проблем, то просто се прожектира на кожата този проблем. И това, което ние виждаме като бръчки по лицето във времето, побеляване на косата и така нататък, това не е проблем на кожата, че се сбръчква и колкото и да я мажете с някакви кремове или нещо друго, тя няма да се оправи. Проблем е просто грешката в копирането на ДНК-то и тази загуба на информация, която се получава. Но това са механизми, които не са съвсем, още не са напълно ясни как работят и защо се случват. Има някои идеи. И се работи по тези въпроси, се правят доста тестове в момента, но все още нямаме 100% идея точно как се случва и защо се случва. Отделно, пак на биологично ниво, имаме така наречените теломери, които, така най-просто казвам, представляват един таймер на човешкия живот. Тоест всеки човек се ражда с определено количество теломери
и това му е предопределената възраст. Нали, ако не умре от нещо друго, нали, от катастрофа или от нещо друго, всеки човек горе-долу е препрограмиран предварително колко ще живее, колко може да, колко би могъл да живее потенциално. Тоест при някои хора може да е заложено 120 години, но те да умрат на 80 от диабет или от нещо друго. Но потенциално максималната възраст би била такава. Значи горе-долу средно, и при някои хора са по-къси теломерите. Тоест те при всяко деление на клетките се реже от тези теломери, тоест те са буквално като таймер, се реже, реже, реже. Когато свършат теломерите, спира делението на клетките и умираме от старост. Тоест все едно се шатдаунва тялото, край повече не може да работи. Е, добре, но нали казахте, че реално човека и биомаса в човешкото тяло има възможността да живее безкрайно. Да, но има заложени механизми, както в самото тяло, така и от външната среда механизми, които му пречат това нещо да се случи. Тоест, от една страна, ние се самоубиваме чрез това, което се храним и чрез външната среда от една страна, а от друга страна пък си имаме и заложен механизъм колко да живеем. Но това не са неща, които не могат да се променят. Да. Тоест, основата имаме, живата материя, тя може да бъде безсмъртна, т.е. тази основа имаме. От тук нататък трябва да решим тези проблеми. От една страна проблема, който е заложен като максимална продължителност на живота чрез теломерите. От друга страна трябва да решим проблема с репликирането на клетките. Сега, има един много интересен механизъм в самото тяло, който е тип такъв някакъв защитен механизъм, ако примерно тялото, ДНК-то, самото ДНК бъде атакувано от вирус, който се опита да го променим доста фундаментално, самото тяло в клетките си, в ДНК-то си пази архивни копия, периодични, като снапшоти се едно, си пази на ДНК-то. И в случай на такава много сериозна ДНК-атака, то се опитва да си възстанови от архив ДНК-то, което има малко по-назад. И може би това е някакъв вариант, това е мое си някакво виждане за нещата, но според мен е възможно, ако може да се активира тези архивни копия, да се извлича от тях, т.е. може да се извлечем архивно копие 20 години назад и да си изкопираме ДНК-то, което ни е било преди 20 години. И така да живеем безкрайно? Да. Защото и да може да си изберем и на каква възраст да бъдем дори. Просто ще отнеме година и половина, докато ни се обнови ДНК-то с новото ДНК, което е възстановено от архива. И примерно човек става на 80 и казва, искам да съм на 20 или на 30 или на 40, както съм изглеждал тогава. Чака година и половина, връща архива. Ами то няма, може би, архив чак толкова. Не мисля, че има чак толкова много архиви, но има периодични архиви, т.е. ако може да се види тези архиви, кога са направени, на какво отговарят, би трябвало да може теоретично да се накара ДНК, т.е. РНК-то да извлече тези, точно това ДНК и да го репликира него. Защото всъщност целият процес се извършва от РНК-то. Нали? Ако ДНК-то е кода компютърния се едно, само че в случая е ДНК биологичен код, плюс базата данни, РНК-то представлява операционната система. Всъщност РНК-то определя как ще се интерпретират данните от ДНК-то. И да, тук всъщност става, нали, много по-сложно, защото какво става, ако сменим операционната система? И тия данни примерно се интерпретират по друг начин. Ага. Може да стане проблем. Ами може да стане проблем или може да се появят неща, които не сме предполагали, че съществуват. Защото е много интересно, че в ДНК-то всъщност има ужасно много оставено, неизползвано място, така да се каже. То 95%? Не, това, нямам това предвид. Значи това, което се говори, че ДНК-то 95% не се използва, не е вярно. Ага. Първо. 95%, т.е. 5% от ДНК-то е така нареченото кодиращо ДНК. Т.е. това е ДНК-то, което ти прави нас. Но останите 95% не са неизползвано ДНК, а това е архивното ДНК. В него, освен тези архиви, за които говорихме, които са периодични като снапшоти, вътре е записано на всички наши предшественици, всички големи метаморфози, които са се случвали. Т.е. вътре има записан код. Ако в момента, примерно, средните температури паднат с 10 градуса,
се активира код, който прямо повишава окосмяването на хората. Примерно. Или обратното. Ако температурата много се повиши, прямо се повишава отделянето меланом в кожата, кожата ни става по-тъмна. Всичките тези неща, те се случва, защото човека го има, сега не се знае точно от кога, но между 100 000 и 300 000 години. Целият този натрупан опит, най-важните неща от него са синтезирани в ДНК-то ни. И ние ги имаме като готови с едно кейс стъдита. Т.е. ако се случи еди какво си, какво да прави ДНК-то, как да реагира по най-оптималния начин, така че да може да ни запази най-оптимално. Но тези неща се активират, тези програми са едно, те се активират, когато се случат определени условия. Да, не мога да си представя, че 95% не се използва. Да. Това звучи абсурдно. То, нали, цялата идея, нали, човешкото тяло, човешката биология като една по перфектна принцип, система. Да, вие сте забелязали, че в природата празно няма. Точно това е предвид. Да. Всичко, всичко си има причина да съществува. Да, да. Така и в с ДНК. Значи тези 95% просто се наричат некодиращо ДНК. Но те не са празни, да. Не са неизползваеми и не са... Тоест, те не се използват до момента, до който се наложи да се използват. Но 5% са кодиращо ДНК, другото са некодиращо ДНК. Но некодиращо ДНК при определени условия се превръща в кодиращо ДНК. Ако са изпълнени определени условия според това, което трябва да се случи вътре. Което е заложено да се случи. Звучи ми перфектно, примерно, да кажем, избираш си една възраст 35 и като станеш на 43 се връщаш на 35. Да, и примерно се фиксираш и на всяка година и половина си се реактивираш ДНК-то, да, и си стоиш на 35, примерно, за винаги. Да, примерно. Да. Според мен ще бъде възможно. Някой ден. Може би не чак толкова далечното бъдеще дори. Защото, всъщност, това трябва да говорим, че технологиите, които се развиват по отделни пътища в момента до голяма степен, те в един момент ще се съберат в едно. И точката на събиране ще бъде всъщност човек, човешкото тяло. Нали, това, което се случва в развитието на чипове, развитието на изкуствен интелект, Internet of Things, цялото индустрия 4.0, за което се говори толкова много, според мен всъщност основната крайна точка ще бъде точно човека. И роботиката, развитието на роботиката, т.е. може в бъдеще хората да бъдат по-скоро да изглеждат като хибриди. Нали? Киборги някакви. Киборги, да, частично метални, частично биологични, с чипове. Т.е. най-вероятно хората след 100 години, ние сме от тях толкова далече, колкото сме много по-близо примерно от хората преди 100 000 години. Тоест ние в момента сме... Като способности ли говорите? Не, говоря като биологичен вид. Тоест ага. Ние след 100 години ще бъдем... Сме толкова далече от хората след 100 години, че сме много по-близо до хората от преди 100 000 години. Това имам предвид. Хората след 100 години няма да имат много общо с нас. Това е толкова... как да кажа... Не може човешкия мозък на този етап според мен да го възприеме. Защото, да кажем, ако погледнем хората преди 100 години, според мен не сме толкова различни от хората преди 100 години. Да, абсолютно, да. Но ако това, което казвате е вярно и се осъществи, скока ще е необясним. Скока ще е толкова голям, че не може да се определи колко ще е голям еволюционно. Да. Наистина, тези неща се случват, но те ще се случват постепенно. И затова всъщност няма и да са такъв шок, защото то ще се започне с малко, нали. Няма да е изведнъж да се появят киборги по улиците. Да, предполагам. Да, да. Въпреки, че на мен ми се случва често и във фитнеса, прямо виждам хора с изкуствен крак или нещо такова, с изкуствена ръка и те си тренират и нямат никакъв проблем и другите нямат проблем с това. Не, защото в момента го възприемаме като човека, примерно, има, нали, нуждата от това нещо. Да, ама вие как ще знаете, примерно след 2 години, някой примерно с изкуствени крака, дали имал нужда или сам си го е направил. В смисъл на вас ще ви изгледа, че той може да е бил инвалид човека и да просто са му помогнали, обаче може да се окаже, че всъщност умишлено е направено. Мен по-скоро хората гледат по-се страхуват от това мозъка да се слее с такъв тип интелект. Защото тогава вече това е напълно, това е пожелание. Ти искаш да го направиш. Uh-huh. И не мисля, че е възможно да предвидим какво ще стане.
Еми не можем, да. Ама не трябва винаги всичко да контролираме и да предвиждаме. Абсолютно. Абсолютно. Да. Мисля, че Нил Деграс Тайсън беше казал, ако се върнем 100 години назад и се опитаме хората тогава да ги питаме какво ще се случи след 100 години, нито един човек не може да познае общо взето. Аз съм гледал, между другото, то е интересно, има такива видеа запазени, може би не точно преди 100 години, но съм гледал, мисля, че от 60-те, от 50-те години, когато са ни първите така вече по-масови камери имало и записи. И бях гледал точно едни деца, които ги питах как ще изглежда според вас света през 2000-та година или през 2050-та година. И нали, те обясняваха, имаше някои, които имаха много точни попадения. Сега повечето не бяха, защото си представяха летящи градове и летящи кули през 2000-та година. Но имаше някои доста точни попадения, нали, че компютрите ще се развият и технологиите. Така че няма смисъл според мен да се опитваме да предричаме, просто трябва да оставим нещата да се случват така, както трябва да се случват. Това, което аз и мисля, че нещата винаги се случват по най-добрия възможен начин, стига да не се съпротивляваме. Излишно. Т.е. ако оставим нещата да се случват така, както трябва да се случват и просто правим това, което е необходимо, но без да се опитваме изрично да се противопоставяме или да помагаме. Просто трябва да действаме така, както е естественото развитие на нещата и мисля, че тогава нещата ще се случат по един добър начин. Това, което споменахте порано за генната модификация, как са променяли COVID-ваксината, например. Mm-hmm. Не, те се е създали, не са. Как се е създали, точно така, да, моя грешка. Си мисля, дали нещо такова не може да бъде използвано за нещо лошо. Всичко може да бъде използвано за лошо. Както казахте и вие преди малко, не може да хвърлите тази чаша. Ама това са не значи да забраним всички чаши, защото може някой да убиеме с чаша. Да, абсолютно. Аз не казвам да забранят ваксините или нещо подобно. Значи, това е абсурдно. Не само ваксините, всяко нещо може да бъде използвано за оръжие. Дали ще е чашата или масата или микрофона, но и всичко може да се използва. Не може да забраним всичко и не може да регулираме всичко и не трябва. Значи, да, инциденти се случват винаги, това също е неизбежно, колкото повече хора има, толкова повече инциденти ще се случват. Нали, то се вижда в един голям град, винаги инцидентите са много повече, отколкото примерно в едно малко населено място. И катастрофи, и всякакви други убийства, и гражби, и така нататък. Всичко е много повече. Тоест, когато имаме, колкото повече събираме хора на едно място, толкова повече инциденти ще се случват. Дали може да се случи така, че нарочно или случайно при една ваксина да бъде пусната и да навреди на хора? Да, възможно. И да, може да се случи като инцидент. Нищо не може да се направи. В смисъл, може да се спазват определени, нали, естествено, защитни протоколи, процедури и всичко, но повече от това реално не може да се направи. В смисъл, не може да спрем развитието, защото потенциално може да стане инцидент. Да, аз предполагам, това е както дори около неща, например, около наркотиците, които са забранени, но това не означава, че няма наркотици. Да. Тоест, те забраните сами по себе си не унищожават. Аз по това съм мислил, когато става дума, понеже ако не се лъжа в щатския конгрес, се чудеха дали да забранят развитието на изкуствения интелект. Да, знам. И аз си мисля, че това е без значение дали ще го направят или не, защото те не могат да го спрат. Не могат. В смисъл, ти да искаш нещо подобно, някой, да кажем, така зубър в тях, може да седи на компютър и да си развива изкуствен интелект. Да, никой не може да го спре. Да, абсолютно. И може да направи пробив от нищото. От абсолютното нищо. Никой не може да го спре. Да, нито може да го хване, то това да, е. Да. И винаги съм си мислил, че забраните реално не винаги правят това, което хората искат да направят. Ами, то това е малко психологически по-скоро момент, но забраните по принцип най-често имат лош ефект. Нали, това може да го видим супер добре в България. Нали, тук малко се отклоняваме от темата, но мисля, че пак е важно и ще е интересно. Да. Нали, това, което се случва ние от последните 15 години, се борим с корупцията. Нали така? Да. Обаче тя е все повече и повече. Да. А се приемат непрекъснато закони, правят се комисии, правят се нови органи, които да разследват корупция, които и корупцията не само, че не спада, не само, че не остана също ниво, тя расте драстично. И последните, може би, 5 години вече е стигнала такива нива, че просто вече наистина е чашата прелива от всякъде. И това се случва именно най-вече заради тези всичките ограничения и всъщност всичките мерки, които се взимат против корупцията, просто създават още повече корупция.
Тоест, корупцията по принцип тя се решава относително не много трудно. Махате предпоставките за корупция и няма да има корупция. Слагате повече регулации, има повече корупция, защото хората се опитват да ги избягват. Те ще хитрят винаги. Да, и това е горе-долу, както казахте преди малко и с наркотиците. Нали, ако се легализират примерно наркотици, те пак си ги има. И преди ги има, и след това ги има. Разликата е, че не се наказват. Но когато ги наказвате, това създава корупция. Но те хората не спират да ги ползват. Те пак си, който иска си ги ползва, ще си ги ползва пак. Си ги намери. Да, а който не иска, той няма да си ги намери. Дали са легализирани или не, няма значение. Разликата е само в корупцията. Тоест, едно нещо, което хората така или иначе искат да го правят, ако го ограничите, то започва да създава корупция. И тук вече е, нали, и разликата между начина на управление сега и начина на управление прямо преди 500 години, когато е имало цар. Значи, когато е имало цар, той е бил всъщност като собственик на държавата и той в негов интерес е било държавата да е добре, за да може неговия род да продължи да управлява. Политиците в момента нямат абсолютно никакъв интерес никой друг да управлява, т.е. след тях и потоп. И тях ги интересува те да си нагласят нещата докато са на власт, после не ги интересува какво ще се случи. И затова се приемат непрекъснато и закони на килограм. И затова се иска да се приемат и такива ограничителни мерки за изкуствен интелект, но не могат да го спрат. ChatGPT, примерно, го забраниха в Италия веднага почти. Така ли? Да. Аз направо не можа да повярвам, но един приятел беше дошъл от Италия и се заговорихме. Беше примерно, може би месец-два след като го бяха пуснали публично ChatGPT. И той ми вика, нали, тук в Италия, аз викам, а вярно ли го забраних? И той вика, да. И аз викам, а я да видя какво става. И той отвори ми го и ми показа в момента, в който се опита да влезе с италианска регистрация, директно му изписане, това е забранено, так-так-так, и не го пуска. Смисъл, просто е ограничено. Wow. Там го забраниха почти веднага след излизането му, но естествено той просто си влиза през VPN, през друг акаунт, нали, смисъл, това е една безсмислица, нали. Да. Просто всичките тия ограничения и забрани, те водят по-скоро до един деспотизъм върху хората и самите хора по този начин се прецакват. И те искат все повече регулации, това да се регулира, такъв закон да се приеме, не разбирайки, че всъщност по този начин се прецакват сами себе си. Да, ето, в крайна сами си ограничават свободата. И после ръват, ама то издевателстват над нас. Еми, да, ще го правят, защото вие го искате. И същото и с регулациите на изкуствения интелект. Значи, примерно, според мен, по-скоро по-разумното беше това, което се обединиха Илон Мъск и още няколко такива човека известни. Те по-скоро апелираха да се забави развитието на изкуствения интелект, за да може да не е толкова стихийно развитието, т.е. да е малко по-контролирано като процес, като стъпки, да не се прескачат стъпки, да не се изпуска нишката, така да се каже. Аз слушах сам Олтман да говори, той CEO-то на... Да, вие предполагам знаете със сигурност кой е, да. За някои неща около ChatGPT и по-скоро новите версии, които още не са пуснати. Да. И каза, че са го питали някакви неща и не знае защо дава отговора. Тоест, има вече един нишов момент, в който той дава някакъв отговор на това, което са го питали, но те не знаят защо дава точно този отговор. Ами... Тоест, нещо липсва в знанията на хората за това как работи самия изкуствен интелект. Не, значи това също го има като и в най-първите версии в ChatGPT 3.5 също го има. И това се нарича халюцинацията на изкуствения интелект. Този тип системи, като ChatGPT, както ви казах, няма изкуствен интелект, условно така го наричаме, но това са системи за предсказване. Всъщност начинът, по който работи ChatGPT, той предсказва следващата дума. И тук вече е въпрос на това колко е добра системата, колко голяма база данни има и колко голяма мрежа може да направи от възможни комбинации, така че да избере следващата най-подходяща дума. И всяка следваща версия на ChatGPT всъщност се увеличава тази мрежа от възможности на коя да бъде следващата дума. То просто бълва дума след дума, като се опитва да предскаже коя би била най-подходяща следваща дума в контекста на предишните думи, които досега избълвало. Да, няма преди да почне да бълва, той трябва да вземе каква е идеята на въпроса, да го разбере и да почне да изкарва думи. Да. Как става тази връзка? По обратния начин.
В смисъл, това, което му е зададено като въпрос, започва да го разбива, за да му вземе контекста. И когато му вземе контекста, вече започва обратно да конструира отговора. Вау! Така че то просто всъщност предрича най-добрата следваща дума, нищо повече не прави. Тоест, той не мисли. Не мисли. И понеже е направен да предрича следваща най-добра дума, когато няма ясна идея какво да предрече, започва да прави така наречената халюцинация, при която започва да се измисля факти и обстоятелства, които не съществуват. С цел да не се изложи се едно, може да го приемем, но в крайна сметка идеята му е с цел да се изпълни задачата, то започва да халюцинира неща, които не са факти и обстоятелства, просто от реалността. Започва да се измисля. И това се е случвало, нали, даже още в началото един журналист с американски беше го питал някакъв въпрос, да му даде отговор, плюс да му даде научни референции. И то си му дава, нали, някакъв отговор, ChatGPT, и в отговора му казва, нали, като научна референция, еди каква си статия, от еди кои си автори. Супер реалистично изглежда, нали, даже човека проверява, тия хора наистина пишат статии на тия тематики, двамата. Абсолютно всичко е реалистично, обаче така статия никога не са писали, тя не съществува. Нито от тях, нито от някой друг. Тоест той си измислил и статията? Измислил си името на статията с тези хора, които обаче наистина работят в тази област и наистина заедно пишат статии, но той си измисля име на статия, която не съществува въобще, нито от тези хора, нито от някой друг, с цел да се аргументира защо е дал такъв отговор. Тоест това, което ние наричаме лъжа. Реално той лъжи. Да, той лъжи и фалшифицира с цел да може да се аргументира и да изглежда реалистично това, което казва. Но всъщност и ние правим същото. И хората много често правят същото. Да, да, но просто някак си имам чувство, че при хората би се хванало по-лесно. Има хора, които... Които лъжат много добре, да. Не мога да си представя, когато, ако ми даде такъв отговор, дали ще хвана толкова дълбоко да тъся, дали точно тези хора, аз ще видя, че тия хора са в тази сфера и ще кажа, окей, да. Сигурно са писали такава статия. Да. А да почна да им гледам всички статии, които някога са писали, вау, нали, лъжата му е много дълбока. Това е всъщност, нали, ние започваме сега да живеем в века на информацията. Преди, нали, да получите информация, трябва да отидете в библиотеката и да си я намерите. Да. Сега цялата информация ви е достъпна, проблема обаче да отсеете кое е истина и кое не е истина и да отсеете това, което ви трябва. Всъщност това е предизвикателство. Това е много трудно. Ами да кажем, че е точно толкова трудно, колкото и да я намерите преди 50 години. Тоест, да търсиш по библиотеки в цял свят. Да, трябва да обикаляш и ти не знаеш къде се намира и дали въобще го има това нещо. И би отнело, примерно, може да отнеме години да намериш нещо и да получиш достъп до нещо. Така че не може да се каже кое е по-трудно. Да. Двете са достатъчно трудни, но просто предизвикателството е различно. В единия случай нямаш достъп до информация, в другия случай имаш достъп до твърде много информация и вече трябва да имаш филтрите, които да я филтрираш. И тук всъщност, понеже не все повече ни заливат с информация и все повече ще ни заливат, тук ще е една от функциите точно на AI-то, което примерно ще бъде свързано с някакви чипове в главата ни. То ще може, примерно, може би да факт-чеква някаква информация за нас. На базата на кое? Кое да е факт? На базата, примерно, да кажем, ние си говорим с вас, вие ми казвате нещо и аз, примерно, ако имам чип, AI-то в фонов режим автоматично чеква дали това, което ми казвате е истина, възможно ли е да е истина или не. Да, по-скоро им предвид въпроса е къде го чеква, къде го проверява. В интернет. Или до някакви бази данни, до които има достъп. Понеже защото... то в интернет не значи, че е вярна информацията. Да, но тук е въпрос на анализ. Т.е. AI-то ще може да направи достатъчно адекватен анализ. Да и той за секунди. Части от секундата. Да. То ще знае от какви източници на какво може да се доверява. Освен това, тогава може би ще има и платени бази данни, в които ще може да проверява AI-то да се свърза с тях, да си плащаме абонамент, за да може то да проверява определени факти, дали са наистина верни. Тоест, тогава ценността ще бъде да провериме дали тази информация е истинска и да оценим информацията, която ни трябва. Информация ще има супер много. Просто друго е предизвикателството, което се случва. И това човешкия мозък няма да може да го поеме. Тоест, ние без такива чипове и без такива системи няма да може да живеем пълноценно през 21 век. А концепцията около човешкото съзнание, което ние и подсъзнание, което си представяме, че съществува, може ли то да бъде някъде другаде, освен в човешкото тяло? Тоест, може ли нашето съзнание
да се премести според вас под някаква форма в някаква машина и ние да запазим това, което сме. Това е много така... Значи по всяка вероятност теоретично е възможно. Тоест да се изкопира невронната мрежа на мозъка. Но тя е копия. Ами, той вие сте копия на това, което било преди година и половина. Вие казахте, вау. Колко по-различно да е копието? Тоест, кое, има ли оригинал? Еми... На раждането, първите час и половина. Не, първите година и половина да. Е оригиналът. Да. Оттам нататък всичко е копия вече. Така че това са много относителни. Също е много относително дали ако прехвърлим съзнанието от нашия мозък в една машина, дали това вече дали това продължава да бъде естествен интелект или изкуствен интелект става вече. Какво от двете? Защото той е копия на естествен интелект, но пренесено в среда, която е... Изкуствена. Да. Създадена. И тук всъщност трябва да се зададем въпроса ни кое е естествено и кое е изкуствено. Защото, да кажем, биологичната материя, която ние сме изградени, е просто една интерпретация на, от всички възможни варианти. Но в смисъл това не е единствения възможен вариант. Нали, ние сме базирани на въглерод. Нашите тела и въобще живата материя, която ние познаваме на Земята, това не означава, че на други планети няма жива материя, която да е базирана на силикон, примерно. Много съм благодарен, че отделяш от времето си да изгледаш епизода. Имам една голяма молба към теб и тя е, ако ти е харесал, да се абонираш за канала. Това помага страшно много за разрастването ни и така епизодите достигат до повече хора. Благодаря ти. Няма нищо, което да може да спре, да може да е базирано на нещо друго, живата материя. Да, не, тоест, трябва да приемем, че живата материя е по-скоро нещо като един носител тип скафандър, но дали нашето съзнание, нашият живот, така да се каже, дали е в биологично тяло от въглерод, дали е в силициево среда, дали е в... Метално. Метално, комбинирано с някакви други меда. Това не го прави по-различно. В смисъл, това е просто един носител. Просто биологията, нали, ако го разглеждате чисто като от физична гледна точка, биологията като цяло е една абстракция, едно ниво на абстракция. В смисъл, предишното ниво на абстракция е химията, предишното ниво на абстракция е физиката и, нали, най-долу е математиката. Но това всичкото е едно и също, просто погледнато през едно през различен разрез го гледаме. Тоест, вие ако погледнете от една кола от самолет, я виждате като много малка, но ако сте до нея, виждате не във всичките и детайли. Тоест, това е въпрос на колко зум инваш и зум аутваш в картинката. Да, сети се за квантовата физика, като го да. Казахте. Така че, биологията е просто едно ниво на абстракция. Не значи, че над него не може да има друго ниво или страни от него не може да има друго ниво на абстракция. Тоест не трябва да ги гледаме нещата като само това, което познаваме и виждаме, защото това не е всичко. Тук идва въпросът за душата тогава. Какво мислите? Тя е един начин хората да си обяснат нещо, което не разбират ли е или е нещо, което е реално? Което просто не виждаме, не разбираме как работи. Ами... Защото душата не мисля, че ще може да я репликираме в машина. Не знам, кой знае. Но... Значи според мен в религиозния смисъл на думата, както се казва, душата не съществува по този начин. Няма как нещо, което е нищо, да носи информация, която е нещо. Мисля, защото нали, идеята е, че душата съхранява нашето същество като него. Всъщност душата е идеята, че това сме ние. Да. Обаче, по принцип, информацията тя има някакви физическо манифестиране. Тоест, информацията не е, така да се каже, безплътна и не е без тегло и и без носител. Тоест, според мен, не може в нищото да съхраняваме нещото. Няма логика в това като цяло. Дали тогава подсъзнанието не е душата?
Ами, може да е подсъзнанието. Сега има много теории тук, всъщност какво представлява и дали въобще не, тук се влиза в по-дълбоки води, така да се каже, дали въобще света съществува. Да. Защото според много учени, те не могат да кажат дали света е истински или не, но със сигурност могат да кажат, че вероятността да не е истински е много по-голяма. Да, т.е. може да сме в абсолютна симулация. Може да сме в абсолютна симулация, може да сме в нещо като виртуален свят, който на квантово ниво се преподрежда непрекъснато, така че да не изглежда реален. Той може пак да е реален, но и да е виртуален едновременно. В смисъл, тук е много сложно наистина, в смисъл много дълбоки води стават и е много трудно да на този етап да кажем какво е истина и какво не е. За сега наистина от това, което се прави като квантови експерименти, е много вероятно света да не е истински. Защото със смисъл правят се неща, които не е възможно в истинския свят да се случат. То значи тук идва въпроса, кое приемаме за истински свят. Да, да. И в този смисъл, ако има душа, защо тя къде е всъщност в кой свят е? Дали в този, който е виртуалния, защото нали, приемаме, че душата ти е в някакъв неистински физически свят. Ама ако и ние сме в нефизически свят, тогава какво става? Нали? Смисъл, къде е границата? Има ли въобще граница? И защо трябва да има свят, който да е физичен и който да не е физически да се вижда? Да. Ами някъде бях слушал за една теория относно това дали живеем в симулация. И тя беше шанса да живеем в стартовата симулация, т.е. не симулацията в реалността. Да, която... Е първата, е да. 0%. Не да. За друго, а защото ако тези първите имат способността да създадат симулация, т.е. хора, които също да създадат собствена симулация и така до безкрай, шанса ние да сме хората, които ще хвърлят дарцовата стреличка и ще оценят първата е никакъв. Да, едва ли не, да, статистически просто е никакъв. Да, т.е. шанса ние да сме стартовата цивилизация е толкова малък, че е нулев почти. Да, така е, да. Но по всяка вероятност има голям шанс наистина да живеем в не... Той е истински свят, но не е това, което си представяме. Тоест не е физически, както ние си го представяме. По смисъла, по който ние си го представяме. Да. Защото в крайна сметка не ние сме изградени, нали, аз ви казах за различното ниво, нали, биологично, химично и физично. И на физично ниво ние сме изградени от атоми, и от електрони, протони, неутрони. А проблема е, че 99% от това, от което сме изградени, е празно. В смисъл, само 1% е материята, 99% е празно и въпреки това аз ви виждам в момента. Дай може и да пипам да, него. Да. Тоест не е ясно това как се случва. Ами има някаква идея, но не е съвсем ясно. В смисъл, а най-вероятно начинът по който това се случва е, че понеже се движат със скоростта на светлината всичките елементарни частици, скоростта на движение е толкова голяма, че нашето око не може да възприеме и нашето докосване не може да възприеме празното пространство. Тоест те се преместват толкова бързо, че се едно си представете ни като една перка на вентилатор, като да се завърти, вие виждате като плътно кръгче. Но когато спре да се върти, виждате отделните перки, нали? Как не се въртят. Но колкото по-бързо се върти, толкова по-плътно ви изглежда и толкова повече, ако го пипнете, не ви прави нищо. Нали, ако се движи набавно, скоро ще ви удари пръста. Да. Но колкото е по-бързо, като го пипнете, само бръм-бръм нали, се чува. И ако се движи с много висока скорост, на светлината, вие просто ще го пипнете и ще ви изглежда като твърдо вещество. И най-вероятно всъщност това се случва. Нали, то е всъщност цялата материя около нас е просто много бързо движещи се частици, които ние възприемаме като различна твърдост на веществата, но те всъщност са 99% кухи. И понеже всичко се движи с такава нали, невероятна скорост, съответно е възможно и това нещо да е проектирано, т.е. да не е истинско. Но и то не е истинско, ние само го възприемаме като такова, но въпросът е вече пък на по-долното ниво, под физичното и под математичното, т.е. на квантовото ниво вече какво се случва. Или евентуално нивото след него, кой знае? Не сме го открили. Ами, не, но... то всъщност има ниво под квантовото ниво и сме го открили, нарича се струнна теория.
String Theory. Да, String Theory. Да. И това е нивото всъщност под квантовото, ама там вече тотално не са ясни нещата, какво се случва все още. То, не, че на квантово ниво много са ясни. Да. Но да, аз съм запознат вече... с теорията, с тази теория. Не, там вече не става въпрос за частици, там става въпрос само за ниво вълни, които се придвижват. От Айнщайн започва? Не. Значи, Айнщайн се е занимавал до ядерна физика, смисъл атоми. Ага. А вече квантовата физика е след това и струнната теория е след това. Сега той нали, заложил някои основи, но без да разбира, че да. Това е значи, това не е съществувало. Някои фундаменти, които после да, се прилагат. Да. Но просто ви казвам, че има нали, различни нива на абстрактност и зависимост колко по-надълбоко влизаме, толкова вече стават по-нелогични за нас, по-не се връзват с това, което виждаме и възприемаме като реален свят. В смисъл това, което е на най-низките нива, то вече въобще няма никакъв сенс за това, което ние виждаме. Да, то чупи познатите ни закони за физика, химия, биология и разбирания. Да. Да. То може би затова е толкова... То всъщност то не може да бъде прието, защото не е разбрано. Uh-huh. Ами те още до ден днешен не може да се разбере всъщност масата на телата не е много сигурно точно откъде идва. И в този смисъл от как се получава гравитацията. Еми ние ако не мога да разберем нещо толкова фундаментално, защото тая чаша тежи толкова, а не е прямо лека като перце, ние не можем да разберем къде се съхранява тая маса в частиците. Вау. Така че има още да извървим път, но така да кажем, че доста стабилно се движиме в правилната посока. Ето аз предполагам, колкото повече отговори си даваме, нали, толкова повече въпроси в крайна сметка изкачат. Антропик принципа, ли мисля, че бях чел някъде теорията за това, че трябва на... че не можем да прогресираме по-бързо, защото не са се появили достатъчно интелигентни същества, които да зададат правилните въпроси. Което беше някаква такава теория, бях чувал някъде, не знам колко правилно я казах, но беше свързана с нещо подобно, понеже отговорите се твърди, че се намират по-лесно да се зададат правилните въпроси. Защото колкото повече въпроси задаваш, толкова по-близо стигаш до отговора на цялата стъпка. Да, ама не може да се прескачат пък и стъпки. Значи, защото реално човешкият мозък така е устроен, че той реално не може да измисля нищо ново, може само да надгражда нещо съществуващо. Тоест не можем, примерно, си седим в пещерата и изведнъж някой да каже, оп, измислих телевизора. Нали, смисъл няма как да стане. Да. Просто трябва да се минат всичките стъпки до там. Тоест човека може само инкрементално да подобрява вече съществуващите неща, но не може от нищото да измисли нещо. Тоест и да му зададем някакъв много такъв фундаментално важен въпрос, това няма да помогне по никакъв начин, защото трябва да се извърви пътя до там. Именно, аз ставам предвид, че трябва конкретния... Ние се намираме тук и ни трябва конкретния въпрос, който е точно съседното място. И така се редат стъпките. Но това се случва по естествен път. То се случва по естествен път, реално. Да. Някой път по-бавно, някой път по-бързо, но в момента реално всичко се случва доста бързо. Спрямо нали, това, което обсъдихме последните 100 години до сега. Да, технологично. Предишните 100 години, тези, които са следващите 100 години, няма да имат нищо общо. Но имайте предвид, че и предишните 100 години, спрямо пък предишните 100 години също не са имали нищо общо. Да. Преди 100 години нали, се появили самолети, вече имало парни двигатели активно. Хората тогава са били абсолютно убедени, че парните машини ще ги заместят, че всички ще останат без работа, че ще бъдат заместени от машините. Както виждат от тогава населението от 1 милиард е станало на 8 милиарда и хората пак не стигат. Въпреки, че вече машини са много по-ефективни от парните машини. Така че това, което ни хората се притесняват, ами те, нали, еди, какво си ще ни замести тази технология или оная технология, практиката показва, че това не се случва. Даже все не достигат хора. Това, което на мен ми направи впечатление, между другото, да кажем с по-скорошните неща около ChatGPT, хората смятаха, че изкуственият интелект, доколкото е изкуствен този интелект, ще замести битовите работници, а то всъщност замества повечето от креатив хората. Да, това между другото и за мен беше наистина голям шок и аз не го очаквах. Да. Наистина очакванията бяха, че ще замести шофьорите на рейсове, на камиони, на всякакви такива неща. Те останаха,
обаче замести художници, музиканти, всякакви. Аз това също не го очаквах. В смисъл, и за мен това беше наистина супер неочаквано. Сега ми се струва напълно естествено вече, но тогава и на мен, и за мен беше наистина супер неочаквано. Мислих точно по това, но нали все пак може да кажеш на Дейл да ти нарисува картина в стила на Леонардо да Винчи. Да. Но трябва да има Леонардо да Винчи, за да рисува в неговия стил. Да. Което тук пак задържа, дори в креативната страна, задържа върху как да кажа, най-талантливите и най-великите хора, не може да ги замени дори и машината на този етап. На този етап, да, ама да. Може би с 100 години промпта ще бъде, например, там видео в стил Дали. Да. И така, нали, смисъл... Ретро видео в стил Дали. Тоест, ще имитираме вече стария изкуса. Да. Да, кой знае, да. Така че това не се знае, но, но да, нали, има си някаква база, която... Не, те няма да изчезнат тип креативните хора напълно, естествено. Винаги ще си има такива, които ще са гениални на фона на останалите и мисля, че те няма да изчезнат. Да. Може би по-скоро ще се научат как да ползват тези технологии по-ефективно, за да могат да са по-производителни самите те. Ми то дори сега го правим според мен. Да. Реално някой да отказва да ползва, примерно, ChatGPT, просто защото е изкуствен интелект, е странно, понеже той може да ти помогне да си върши работата по-добре. Да, и, и както забелязате, се появи нова професия, нали? AI Prompt Operator. Сериозно ли? Не съм разбрал за това. О, да, това беше още преди година и нещо се появиха. Значи то в началото. Още да, 2-3 месеца след като пуснаха ChatGPT, се появи Prompt Operator, Prompt не знам си какъв, Prompt Manager. Появиха се нови длъжности на хора, които да пишат промптове. Т.е. да го пишат по правилния начин, да могат да го дефинират и да го направят. И се появиха супер много такива позиции, то високо платени. Ами то звучи, то си е пипкава работа, точно да зададеш правилния въпрос, който ти трябва. Да, със сигурност трябва да има някаква методологика, предполагам, по която да и помогнеш. Опит. И опит, но да помогнеш на самия алгоритъм да разбере по-добре какво контекста, искаш от него. Да, контекста точно. Да. Вау. Добре, да ми всичкото това, което сега изговорихме, как се свърза с биохакинга по някакъв начин? Ами всичко това, както ви казах, крайната точка събирателната е човека. Тоест, човека като една централна фигура, в него ще започнат да се вливат всичките тези неща. В смисъл роботиката, изкуственият интелект, чиповете, развитието на чиповете, развитието на Internet of Things. Всичкото това нещо, всъщност събирателната точка е човека и това е всъщност ще е крайната версия на биохакинга. Когато всичко това се влее в човека. Той човека Бог ще стане почти. И това си мечта от хиляди години. Да. Цял отделен въпрос е дали не е така по принцип изначално бил. А на по-примитивно сегашно ниво променя ли начина, по който хората гледат на здравето според вас? Говорим тук за по... понеже имам чувство, че има, се появява някакъв тренд в хората да ядат доста по-здравословно, да се сливат с природата по някакъв начин, да са на слънце и така нататък. Да, това е биохакинг също, в една по естествена форма. Значи представете си както дали ще селектирате едно растение на базата на просто кое е по-доброто и дали ще му направите генна модификация, това е тук разликата. Тоест здравословният начин на живота е селектирането на по естествен начин на най-доброто растение. Докато биохакинга е по-скоро, но и за този биохакинг, който говорим, който променяме нещо физически в нас, той е по-скоро като генното инженерство. Тоест, хората, може би подсъзнателно, или ако има съзнателно, да кажем, да, избират сами да си правят биохакинг на себе си, по най-елементарния възможен начин, който им е познат и който им е така, познат от хиляди години, защото ние не сме измислили сега здравословния начин на живот. Те преди 100 години хората, нали, тогава с тия заводи, които са били с въглища, не сеща въздуха, колко е бил замърсен и тогава хората са обичали да излизат извън града на чист въздух и не са искали да живеят до фабриките на мръсното и богатите хора не са живели при фабриките, със сигурност. Да. Така че това, то ни е вградено така или иначе като
като разбиране и като начин на подобряване на самите себе си. Но наистина последните години има много сериозна тенденция. Аз много се радвам, че има такава тенденция за по-здравословен начин на живот. Има много хора, които вече започват да разбират от нуждата да се суплементират с различни вещества, които просто липсват в храната, която ядем естествено. Просто ги няма. Например, някои вещества бихте ли казали? Не говорим, че е медицински съвет, това по никаква форма, просто обсъждаме. Значи, примерно, хляба. Ядем хляб, този хляб обаче той е индустриален. Сега вие сте по-млад, ама не си сещате прямо хляба как изглеждаше преди години. Много добре се сещам. Ами хляба първо тежеше. От пекарните, да, първо, големия хляб. Но първо тежеше. Да. Смисъл, така като го хваня човек, си тежеше почти един килограм един хляб. Сега един хляб колко да тежи? 300-400 грама, 500 максимум. Мисъл, другото е въздух. Това са набухватели, вътре има всякакви вещества. Бялото брашно всъщност не е бяло. Истинското, не, то е оцветено с бял цвят. Не. Всичките тия вещества, които са вкарани вътре, първо те извличат вещества, които на нас са ни полезни, и фибрите, най-вече проблема е с фибрите, примерно с белия хляб, не нещо друго. Но никой не знае тези всичките вещества, които се вкарват вътре, оцветители, ароматизатори, набухватели, всичко това, което се вкарва, никой не знае в комбинация те въобще как въздействат на нашето тяло. Защото това само изкуствен интелект може да го сметне всъщност. Това е изключително трудно, всяка една комбинация да сметнеш как може да влияе на човешкото тяло. В смисъл, да, те ще са трилиони комбинации, ще сигурно. Са, да. И за всеки човек ще е различно при това. Да. Тоест да може индивидуално да го разберем е невъзможно на този етап. И затова е по-добрия вариант да избираме, нали, примерно едно кисело мляко, като си купим от магазина. Сега той изглежда много реалистично, ама на нас ни е ясно, че най-вероятно това не е истинско кисело мляко, защото седи примерно 1-2 месеца в хладилника и нищо не му става. Нито вкисва, нито нещо се разваля. Тоест очевидно това не е кисело мляко. Изглежда като кисело мляко, усеща се като кисело мляко, но явно не е. Да. То и с хляба е така, като не му, като да. Не му хлясва и не му става нищо в продължение много време. Да. Зеленчуците, аз съм го забелязал при пластмасовите домати, които буквално те са ужасни. Нали, селския хубав голям домат е нещо невероятно. Доматите са такива, защото всъщност това са зелени домати, които ги пръскат с химикал, за да станат червени. В смисъл, активират им червеното багрило. А реално това е зелен домат. Сега, колко е полезно да ядем неозрял домат, е един отделен въпрос. Поне има много фибри, ако не е друго, но да кажем, че може да не е толкова полезен да се яде нещо, което е толкова зелено. И за това е важно всъщност да се суплементираме с такива вещества, допълнително с микроелементи, с витамини. Витамините да са максимално от естествен произход. Има витамини, които всъщност няма значение от какъв произход са, нашето тяло не ги разпознава, но има такива, които даже има един и същи витамин или примерно една и съща форма на магнезий, може да има добър ефект за различни неща. Примерно, нали, ние знаем, че магнезий е хубав примерно при тренировки за мускулите. Но не е само така. Има различни форми на магнезий, които са подходящи за, примерно, за мозъка, за нервната система, за всякакви неща. Просто трябва човек да чете и да се интересува. А т.е. приемането, примерно, да си купа от аптеката едни капсули с магнезии, да. Това добра идея ли е? Не. Трябва да знаете каква форма на магнезии си купувате. В смисъл, ако отидете в аптеката и кажете искам магнезии и си играете на тото. Но, в смисъл, ако примерно да кажем имате крампи в мускулите, отидете и кажете само искам магнезии, просто играете на тото. Да. Дали ще оцелите формата на магнезии, ще оцелите да ви дадат формата на магнезии, която ви върши работа, е чисто тото. Но ако отидете в магазин и кажете имам крампи, ми трябва магнезий за това или да ми препоръча нещо, това е вече по-правилно поискана информация. Или ако потърсите в интернет от достатъчно достоверен източник, какво всъщност ви трябва, за да може да си решите проблема. Тоест трябва да се подхожа с някакво разбиране и да се отделя все пак време и за нас самите. Абсолютно. В смисъл не става, просто отивам в аптеката, купувам си магнезий, проблема ми е решен. Да, със сигурност, да. Да. То, Гари Брека говореше за способността, че един от проблемите на много хора, то е генетично при някои от тях, е да обработват конкретния
дали ще бъде витамин, организма не може да го, защото го взима, преобръща mm-hmm. го в някаква форма, която му трябва на организма mm-hmm. и така го суплементира. Да. Но казва, че при много хора това преобразуване е проблема. Mm-hmm. И ти трябва конкретния витамин, например, в конкретната му форма, за да може организма да. Ти да го приеме. Това също е вярно, но както ви казах, самите витамини и минерали, те трябва да са в конкретни форми, за да може изобщо да ги приеме организма. Не да. Само да ги преработи. Да. Въобще говорим за да ги приеме. Да. Има форми на минерали, които въобще не се възприемат от човешкото тяло и просто се изхвърлят и вие буквално си фърляте парите на вятъра. Но трябва да се гледа и витамини, и минерали, какви са формите, за какво ни трябват, какво ни действа на нас и това отнема време. Но трябва да го отделяме това време, защото то е за нас. Предполагаме много важен човек никой да пусне... Никой няма да го направи вместо нас това. Човек трябва да си пусне хубави изследвания, да види дали има дефицити да. На много неща, да, какво да. Се случва в тялото също, му. Да. И да види какво трябва евентуално да помисли, къде какво трябва да поправи, къде повече витамини. Ами да, и тук трябва да, и да си намери съответно и специалист, който да разбира от това нещо, защото примерно, ако имате някакъв проблем и отидете при кардиолог, той ще ви каже, че проблема ви е със сърцето. Ако отидете при хирург, той ще ви каже, че трябва да ви реже, нали? Да. Лекарите са изключително тясно специализирани и са много малко тези, които са тип доктор Хаус, нали, които да разбират голямата картинка и да я виждат. Тоест, това е доста трудно, изисква изключително много познание и разбиране на материята. И не е толкова лесно да се направи всъщност, защото много често лекарите, знаете, лекуват симптомите, не лекуват болестта. Те не го правят с някаква лоша идея, просто това разбират. Тоест тези едва ли лекарите на това най-високото ниво, те са много малко. Малко са, да. Как да попаднеш на такъв но... лекар, това е първо. Ами може се, всеки човек може достатъчно много да се интересува, без да отделя чак толкова много време, за да може сам да си направи самодиагностика и да се саморазбира какво му се случва. Да. Както има, нали, една приказка, ако започва да отделяте един час на ден, след една година в дадена област ще сте по-добър от 99% от хората на Земята. Един час, дори на седмица да кажем, е достатъчно да вложите или 1-2 часа на седмица, събота или неделя, да прочетете нещо, и то в един момент картинката вече започва да се навръзва. Или да говорите с хора, както аз говоря с вас. Това да, е... да, и това също. Това е най-добрия вариант. Да, това също, защото да, някаква готова информация се обменя директно. Смляна, да. Разбиращ, човек разбира. Я обяснява много, както вие в момента на мен ми обяснявате. Нещата, които застегнахме като цяло, бяха просто изключително интересни. Аз имам един въпрос, който искам да ви попитам. Питам почти всеки гост. Тук с биохакинга е малко по-различно, но скока в технологиите виждаме, че е много рязък да, в последните години. И до каква степен според вас е възможно това да ни е като дадено познание, дадено направлението от някакъв извънземен интелект, например, или е абсолютно натурално получено? Въпросът е много спекулативен, защото да, никой да. Не знае, но ви питам за мнение. Еми, по принцип, моето мнение е, че винаги истината е по средата, съм забелязал. Никога не е в някакви крайности, така че не мога да кажа дали ни е спуснато нещо отгоре, но факт е, че обикновено истината е по средата, така че е възможно някаква част да е натурална, някаква част да не е толкова. Тоест вярвате в съществуването потенциално на извънземен живот? Аз съм сигурен, че има... Все някъде със сигурност има извънземни. Би било абсолютно невъзможно в една безкрайна вселена да няма и безкрайно много цивилизации. И това мисля, че никой човек със здрав разум не би могъл да го твърди. Да. Ако нещо е безкрайно, те и цивилизациите в него ще са безкрайни. Няма как да има само една. Дори говорим така, колкото нас или много повече от нас развита. Всякакви. Най-вероятно ще има абсолютно всякакви. Ще има и по-малко. Тук вече е малко въпрос на възприятие, какво значи развито, защото за една цивилизация развито може да означава да живеят хармонично сред природата. На нас това да ни се струва обаче примерно супер изостанало, за други може да е развито да живеят в летящи градове, дето преди малко казахме за децата, дето си представили за 2000-та година. Така че това е много относително кое е напреднало и кое не е напреднало. Зависи от целите, които си поставят. Какво значи напредък? Защото може да е технологичен напредък, ама технологичен напредък също може да се изразява по различни начини.
Ние не може да смятаме, че най-важното нещо в човеш или цяло в живота е просто технологичния напредък. Да, това просто е модерно сега. Това просто сега се смята. Ма, примерно след 500 години може да е духовният напредък пак да се върне и да стане по-важен. Да, то това то май винаги е имало вълни. Да. Нищо ново не се случва, просто. Ами, обикновено да, всичко ново е добре забравено, старо, както се казва. Да, между другото. Да. Но с леки нюанси винаги. Страхотно, много се радвам за гостуването. Аз винаги подарявам на гостите по една книжка. Благодаря ви много. На вас съм ви избрал една, която се надявам да не сте чел. Това е на Робърт Грин. Аз го харесвам като автор и е Майсторство. Uh-huh. А има една много популярна негова книга, 48 Laws of Power. Mm-hmm. Тя е много известна, но тази е също в подобен стил. Надявам се... Много ви благодаря, ще си я прочета с удоволствие. Страхотно, много се радвам. И аз много ви благодаря за поканата. Надявам се да съм ви бил и на вас полезен и на всичките интересно. Зрители и слушатели, да им е било също интересно и да сме провокирали интересни теми за размисъл. Ще има в коментарите, най-вероятно. Ще гледам после да видя, да, ще ми е интересно. Някакви, да, много благодаря всички за гледането, ще си в следващия епизод.